Здравейте от Такота! Днес ще ви разкажа за едно от най-добрите анимета за юли месец, а именно Secret Seven. Първият епизод остави много добро впечатление. Мисля, че можем да очакваме доста добро развитие на историята, но Sunrise са известни с това, че правят добри анимета. Гандам поредицата е типичен пример за което. Винаги знаят какво искат феновете и винаги го доставят точно както трябва. Значи, главният герой в анимето е Арума, 17 годишен младеж с мистични сили. Darkstone! На 14 години той пребива доста, вкарва ги в комоциум, 18 свои съученици. Впечатляваща бройка. След това го отстраняват от училище за 6 месеца. Корвал, няма. И всички го мразят след което. Защо ли? Странно, наистина. Значи анимето има доста комични моменти, доста хубави битки, има приличен саундтрак, някой се желава още, но все пак. Има и така доста плоски персонажи. Виждали сте ги навсякъде, няма как да сбъркате кой какъв е. Sunrise не правят оригинални персонажи, просто не правят. Това си е напълно нормално. Какво друго да кажа? Мисля, че ще ви кажа за най-лошото нещо, което имам. За пореден път виждам фенсервис. В последните години няма нито едно аниме, което съм гледал и да не е изобилство от фенсервис. Тук поне той е сведен до минимум, но въпреки всичко си го има. Но стига съм говорил. Заповядайте и гледайте сега трейлера, ще разберете какво имам в предвид. Тандоージ Арума さん ですね。あなたの力が必要なんです。頼む。俺に関わるな。なんであんな奴に声かけるのよ。噂でしょそれ。こんなものいらない。消えてなくなってしまえ。こんな力。いいえ、私は彼を信じます。メデューサはステンノーにたどり着く前に私が叩きます。お気をつけて。わしが奴のでっかい急所を教えてやる。俺と同じ最高級のセイクリッドセブンの力だ。やはり足は足か。お願い、目覚めて。あいつルイとペンダント両方を食うつもりだ。鬼させるか、そんなこと。俺は本当に役に立てるのか。あなたの記憶を私の中に、私の意志をあなたにあげる。これが俺の本当の力。新番組セイクリッドセブン、7月より放送開始。呼び覚ませ、意志の力。